Сред официалните гости на откриването бяха вице-президентът на КНСБ Валентин Никифоров, Валентин Вълчев, председател на Федерацията на независимите синдикати на миньорите към КНСБ, Десислава Ягодин, председател на Българска работническа федерация Спорт и здраве и вице-президент на Световните федерации за работнически спорт, Иванка Данелова, председател на Регионалния съвет на КНСБ, а игрите уважи заместник-кметът на община Стара Загора Красимира Чакова. Спортът е не само здраве и дълголетие, но той дава много радост, много емоции, нови запознанства и поддържани на създадени приятелства в годините. Лично аз също активно се занимавам с спорт, дори имам спечелена световна титла на световните работнически игри по крос през 2007 година в Албена. Така че продължавайте в същия дух и обявявам официално за открити вторите работнически игри. С организаторите мечтахме да стане традиция. След вторите, надявам се да има трети, четвърти, пети, винаги тук работници, специалисти от това енергийно сърце на България и другите колеги, които са в другите браншови отрасли, в администрацията, да показват, че освен, че може да се трудим, може да спортуваме. А когато се наложи, заедно да си браним работните места и заплати. В качеството си на главен съдия на игрите беше Гошо Бонев, председател на регионален спортен клуб Спорт и здраве Стара Загора. В турнира по футбол шампион е тимът на ТЕЦ Марица Изток 2, вторият мини Марица Изток е трети АЕЦ Козлодуй. Проведоха се още състезания по петанка, дартс, тенис на корт, шахмат и теглене на въже. За доброто настроение на участващите се грижиха деца от Общински център за култура Нончо Воденичаров Раднево с художествен ръководител Марижана Иванова.